Този епизод ще бъде по-дълъг, по-голям. Всъщност ще направим 2 епизода в един. Така. Сега ще сложим крафтинг тейбъл тук и ще направим тъмна лодка. Така. Една дървена лопата и ето лодката. Добре, вече сме готови с лодката. Нека да я пуснем да плава. Лодките са доста по-бързи. По-трудни за управляване. Махни се, пасе. Кой ме? Къш пасе. Дали парсето е виновно или просто трябва? Парсето се качи. Странна работа. Тук ще спрем. Трябва да убием това парсе, за да си вземем лодката. И да вземем малко пържолки. После ще ядем. Сега. Тук е нещо като... Каква полянка има? Натам не ми се ходи, тъй като ще се изкачваме много. Като гледам това място там е ужасно, защото аз не обичам по принцип тундрата. Там където има от тия сюрприз на боровете, лители там. Не знам точно как се казва, дали са борове или са просто едно и също. Но... Така. Ще започна скоро и нови серии, които ще бъдат мултиплеер. Ако не знаете, мога да ви кажа как да играете на мултиплеер в Minecraft Pocket Edition. За тези вас, които не знаят, първо трябва да поканите своето другарче, с което ще си играете на мултиплеер, към вашия свят. И тогава трябва да... Когато го поканите към вашия свят, първо вие трябва да сте си включили ето тези две неща тук. Това и това. И също така трябва да сте си включили Wi-Fi и то да... Вашето другарче да е свързано към Wi-Fi ви. Това ще трябва да му дадете паролата. Или пък, ако имате телефон Samsung, като моя, можете да го дадете от Wi-Fi поносимата ръчка за достъп. И оттам да дадете Wi-Fi на своето другарче, с което искате да играете. Така. Като ви казах, епизодът ще бъде по-дълъг. Ето тук долу, както виждате, открихме склад, но няма да ги убиваме, тъй като не ми се занимава сега с такова нещо. Всъщност се надявам следващия апдейт на Minecraft да бъде малко по-добър, тъй като 1.13.0 не са направили
абсолютно нищо, освен редстоун. Всъщност голям апдейт беше 0.12.0, който просто си беше много добър. Ето тук открихме суша. И тази суша някак си ми е позната и е много странна. Ще заобиколим от там. Всъщност аз търся джунгла или да речем пустиня, в която да намеря някакъв темпъл и оттам честове и така нататък, или някакъв дънджон, вилич. Ето тук стигнахме до това нещо. Не се знае какво е то. От това тук има слаймове, но няма да влизаме. Защото просто не ни се влиза. И сега отплаваме натам. И ето тук. Всъщност плаването е много лесен начин да се разхождаш по такива местности, тъй като не тичаш, пак става бързо. Дори по-бързо от тичането. Защото в новия апдейт направиха плаването. Ето заваля сега дъжд. Трябва да си намерим убежище, тъй като ще загърми скоро. По водата, за да лодката да си я вземем. И сега... ето тук има още кавички. Ще ви убием за малко кожа, защото смятам да си направя кожена боня. За какво се пак за сега? Само 3. Трябват ни минимум още доста. Но и тази да ни даде. Не ни даде. Всъщност за сега можем да си направим само едни панталони. Ето сега тук ще се нахраним с зашко месо. И да продължаваме нашето пътешествие. Ето тук има кейв и открихме първия ни айран. Защото аз не смятах да влизам в кейвовете, но щом заваля само един айран. Той си направо почти шега. Тук няма кол, всъщност ни трябват въглища, за да можем да си спечем малко. Тук има скелетон. Всъщност ще дам дификълта на 0, защото просто не искам монстъри в пещерите, тъй като е ужасно, докато копаеш, изведнъж да ти излезе някакъв монстър и да започне да те бие отзад. Ето тук открихме и въглища. Сега ще направим точове и ще сложим една. Ето тук
защото ние дойдохме от там. Като гледам, тук има и лава. По-надолу. Но няма да слизаме. Всъщност смятам да се връщам. Защо е толкова мъгливо тук в тази пещера? Може би се влияе от времето навън. Или пък са направили нещо друго в новия апдейт. Не съм сигурен. Не знам. В всеки случай сега ще се махаме от тук, тъй като предполагам, че навън е спряло да вали. И е нощ също. Нека да спим. Няколко нощи изкарахме. Стигнахме до 7 левел. Всъщност аз много искам да намерим темпъл в тези епизоди на Майнкрафт, но успяхме. Всъщност не съм сигурен дори дали съществуват. Но ще приключим видеото след малко. Когато си изпечем този айрон, ще си направим кирка. И така. А тук всъщност искам да включа епизода, когато си направя кожен честплейт. Тогава ще приключим епизода. Предполагам, че тук наоколо трябва да има крави някъде. И както се казва на английски, I will fight them and I will kill them. Само се шегувам, но всъщност ще бъде наистина така. За сега няма да правим нищо с този айрон. И ще приключим епизода тук. Довиждане до следващия епизод. Ако искате, ако ви хареса видеото, го харесайте. Сабскрайбвайте към моя канал. Довиждане. За сега.